Общо за системата сигурност са предвидени средства за увеличение на възнагражденията в размер на 5%. Тези суми са отпуснати от централния бюджет в бюджета на Министерството на правосъдието и своевременно съм ги предоставила на двете главни дирекции, разбира се, това, което се отнася за тях от общия бюджет на цялото Министерство. Остана нерешен проблем, който и тук съм поддържала пред вас в Правна комисия и в Народното събрание при гласуването на законопроекта тогава, все още днес закон, по отношение на така наречените специфични условия на труд, които в двете дирекции към Министерството на правосъдието са в размер на 50% от специфичните условия на труд, които се изплащат в Министерството на вътрешните работи, а служителите в ГДИН и в Главна дирекция охрана са под режима и на закона за МВР. В деня, в който бе обещана допълнителна сума за възнаграждение на служителите в МВР, получих нарочно писмо от синдикатите на двете дирекции на 25-ти преди съвета по правосъдие. Бе последната ми среща с тях, представителите на синдикатите и с административното ръководство, в което те продължават да настояват за 20% увеличение на възнагражденията, което всички вие разбирате, че няма как министъра на правосъдието да ги вземе от бюджет, който е разпределил средства в размер на 5% увеличение. Коректна съм била през целите повече от 4 месеца диалога, който имаме с тях. Редица системи са недофинансирани, но такъв е закона. Това са числата, които се съдържат в средствата на държавата, които са разпределени. Пак казвам, това, което е предвидено за цялата система сигурност, съответно е предоставено на служителите от двете дирекции. Във връзка с отправените препоръки от страна на главния прокурор на Република България и с необходимостта от увеличение числеността на служителите, които е вярно, че в определени моменти, специално на нощни дежурства, един надзирател отговаря за немалко, бих казала, съразмерно над допустимата граница задържани и излежаващи наказания, лишаване от свобода. Отпускането на средства за нови щатове отново е свързано с закона за държавния бюджет. Преди да ги има разписани и осигурено финансиране за тези бройки, не бих могла да увеличавам щата в тази посока. Онова, което е възможно, да се прецизират съществуващите щатни бройки, за които има осигурено финансиране, е направено още в края на 2017 година, през декември месец. Актуализирах щатното разписание, където затворите, в които има най-голяма нужда, сме прехвърлили бройки, в това число и от администрацията. С една дума, онова, което е възможно да се направи в рамките на отпуснатия бюджет по целесъобразно за оптимизиране работата в затворите, го правим и то не се отрича от представителите на синдикатите, в които, пак казвам, съм в добър диалог, но онова, което не мога да им отговоря утвърдително, е 20% увеличение на възнаграждението.